Здравейте, аз съм Денис, а днес е 1 септември, световният ден на фристайла. Днес ще се събереме с момчетата и ще потренираме. Нека да ви ги представя. Тук сме на Софийския, градинката, а ето ги и тях. Момчета, представете се пред камерата. Здравейте, аз съм Дейв Вип. От колко време тренираш? Колко години? 2 години и половина. Аз това съм е Петър Роснов и тренирам 2 години и половина. А ти? Аз съм Сосо Костров и тренирам 2 години. Така, имаме трениращи от по 2 години и половина. Аз съм тук Старшината като старши, 5 години тренирам. Нека да започнем. Четири часа и половина, по-късно тренировката свърши. Как си изкара? Я кажи сега на Супер. световния ден на фристайла, как си изкара? Беше страхотно, искам да кажа. Кажи нещо, да се присъединят повече хора. Значи, искам да заявя на цяла България. Младежта е в нашите ръце. Нека да се обединим и да създадем една голяма общност. Фристайл България. Ти какво мислиш по въпроса? Мисля, че е по-добре да сме повече хора. Да. Да има повече магистрали. И магистрали да има. По-забавно. Айде да сме и повече хора, защото Да се мотивираме. нашият спорт е уникален. Да. Преживяването да си част от нещо такова уникално. Мотивация има. Малко хора сме, обаче сме сигурни, че ще нараснем. Надявам се клипа като цяло да ви е харесал. Нещо да споделиш? Искам нещо да кажа. Кажи. Save the Queen. Не, God Save the Queen. Добре, това беше от нас. Искаш ли да кажеш още нещо? Не. Стига ми толкова. Това беше от нас. Четиримата фристайлери, които направиха мит в София по случай световния ден на фристайла. Ще се видим отново до скоро. Чао!